Здравейте, аз съм Венсан, а това е предаването Просто илюзия. Аз съм магьосник, фокусник, илюзионист, лъжец, както на вас ви е приятно. Моята специалност са манипулации с карти. Най-често задавания въпрос, който получаваме, как го правиш? А най-честият отговор, който получават моите зрители е, просто илюзия. Реално обаче, някои фокуси имат своето обяснение. Лично аз използвам две техники. Едната е техниката на бързите ръце, а другата е бавното човешко око. Обаче, нашето предаване няма да занимава с такава тематика. Тоест, тук фокуси няма да се разкриват, няма да се правят случайни и хаотични фокуси. Тук сценарият и самите фокуси ще измислите вие. Може би се чудите как. Въпросът има лесен отговор. Просто, ако имате идея за фокус с карти и искате тя да бъде реализирана, напишете отдолу в секцията с коментари. На случайен принцип, един от вашите коментари и идеи ще бъде избран и аз ще направя всичко възможно това да стане реалност. Но с нашия екип решихме, че това няма да е достатъчно за вас и преценихме, че най-добре е вие да сте главно действащо лице в нашите предавания. Ако се чудите и това как би станало, много лесно. Отдолу в описанието е написан нашата Facebook страница, където вие, ако имате желание, точно вашата компания и вие самите, разбира се, да бъдете излъгани или да видите моята илюзия на живо и да бъдете заснети в предаването, напишете ни едно лично съобщение. Отново на случайен принцип, едно от тези съобщения ще бъде избрано и разбира се е възможно точно вашата компания да е в нашето предаване. А сега, за да се запознаете малко по-добре с това, което аз правя, ще ви пуснем последния промо клип, заснет от моят екип. Здравейте, днес сме в One Coffee. Тук сме с една страхотна компания, които сега ще ви се представят. Това са Ина, Стайко, Ани, Ирина, Велизара. И с тях днес сме решили да си направим няколко фокуса, които аз ще им направя. Оказва се, че един от тях, Стайко, е гледал мой колега от чужбина, по-скоро Щатите, как прави конкретен фокус и ме помоли да му го направя. Така че днес ще започнем именно с този поръчен от него фокус. Всъщност ще използвам
това е тесте Bicycle, което също е от Америка, от щатите. Тестето е съвсем нормално, няма някакви повтарящи се карти или подобни неща. Надявам се да ми вярвате, въпреки че ние при това ги разгледахме, така че ще започна. Става, кажи ми стоп, където пожелаеш. Стоп. Тук, където ми каза стоп, ти спря на Асокупа. Сега ще взема Асокупа, ще го пребера вътре в тестето и ще те помоля карта, която е отгоре на тестето, да ми дадеш така едни парчета близо до мене, да я вземеш и да държиш здраво. Тя няма нищо. Защо така обаче? Сега ще разберем. Хвани и държи здраво. Сега ще се опитаме да я отпечатаме каквото трябва. Погледни сега карта. Става, че така ли го прави и той или обърках нещо? Така. Асокупа. Добре, но сега смятам да продължа, като ти обясня как става това нещо. Всъщност ще се ползвам тази карта, която преди малко видяхме, че не е отпечатана. И ще се намеря още една, която да се надяваме, че също ще мога да направя неотпечатана. Точно така. Имаме две карти, които нямат нищо отпечатано върху тях. И ще използваме тях за фокуса. Но по какъв начин? Можеш ли да се сетиш? Ми ще се опитаме да им отпечатаме нещо. Като по-конкретно, това нещо ще бъдат, понеже не сме момчета и момичета, ще опитаме да бъдат едно вале и една дама. Но за да стане номера. Даже всъщност ще използваме дамата, дай се ръчичките. Така е да покажем само картата, няма нищо отпечатано, хвани и дръж здраво. Така. Сега идеята е да се опитам, а ти няма как да разбереш дали си ги сменил, но да се опитам да сменя едната с другата. Не схващаш за сега, нали? Не. Пробвам да я сменя, не става, втори път не става, сега са разменени, но ти пак няма как да разбереш. Това, което става всеки път е, отпусни леко. Всъщност аз пъхам тази карта така, прикривам какво се случва отгоре и дърпам долната. Реално това, което се получава, всъщност е, че аз те обърквам и ако ти оставя тази невидима отгоре или тази изтрита отгоре, коя според теб или какви според теб вече са станали? Възможно ли въобще да се променили? Възможно ли нещо се случва върху теб? Възможно е, да. Да се надяваме, че това, което казах, а именно едно вале и една дама. Обърни ги. Да, бе! Може би сега вече искате да ги проверите картите, дали са нормални, между другото. Вече може да ги видите, няма някакви неотпечатани карти, вече всичко си е под контрол. Общо взето. За втория фокус, всъщност то се получава третите, съм ви подготвил нещо малко по-специално. За което, да, всъщност така е добре, ще размешаш тестето. С тази ти розетка можеш да правиш? Справям се. Направи ми една розетка. Идеално, благодаря ти. Ще ти стая, ако се намеси, което е страхотно между другото. Сега ще помоля следващата дама да ми каже стоп, където пожелая в тестето. Тази карта, която е отгоре на тестето е за теб, вземи я. Само че, да, всъщност погледни я, покажи я на всички, камерата също трябва да види, аз ще оставя тестето на масата. И ще се обърна. Покажи я на камерата, нека също знае камерата каква е картата. Вземи картата сега и я превери обратно в тестенцето. Остави я вътре и ги размеси, както ти е удобно. Всички ли запомнихте картата, коя е? Това е страхотно. Някой от вас пуши ли? Имате ли една запалка? Значи това не е добре, но запалката ще свърши работа. Не пуши, просто имам запалка. Да. Добре. Другото, което ще използвам всъщност, освен запалката, за да открия твоята карта, е нашата сметка, която дойде преди малко. По-конкретно, само да кажете, че след това нова. Какво трябва да стане сега? Ти си избрал една карта, искам да си помислиш за картата, остави тестето. Хвани сега сметката между ръцете си, така и така.
държа здраво. Помисли сега за карта, която си избра. Сигурно ли ще си помисли точно за нея? Добре, отвори сега ръчичките. Ще вземем. Това е идеално начин твоята запалка, нейните ръчички и да се надяваме, че твоята карта е Соко. Да, бе. Това ли ти е карта? Да! Страхотно, ето, може да ти заспомня да видиш, че има и по-хубави неща да се правят с запалки от това да пушиш. Благодаря ти за запалчицата. Ами, за днес ще бъде това от One Coffee. Ние продължаваме да си пием нашето кафенце, някой от нас кафенце, други бира и до следващия път.